Тъхамерия за мен означава, че е човек с истинско сърце, истинска жена, красива, умна, винаги ме е подкрепила, дори да не ме познаваше, тя дойде до мен. Допусна ме до нейното лично пространство. И в най-върховните си мечти не съм очаквал да срещна човек тук в това предаване. За краткото време, което бяхме заедно, научих много за нея, тя научи много за мен, винаги ме е подкрепила. В добро и в лошо, имаше и сълзи, имаше и смях. Шеф, с Нели не сме от много дълго време заедно, но сме преминали през много житейски ситуации. Винаги ме е подкрепила, винаги е вярвала в мен. До сега никой друг човек не е заставал така плътно зад мен, дори когато не съм успявал. Здравейте, мили хора! Добре дошли в поредната реакция на Hell's Kitchen, сезон 6-ти. Този епизод, на който сега ще реагираме, е супер емоционален. Надявам се да сте готови. Аз нямам никакво търпение да реагираме, но преди това, изключително много искам да благодаря, че ме подкрепяте и за това, че следите реакциите, макар и малко по-късничко да ги публикувам понякога. За мен това наистина означава много. Факта само, че присъствате тук и по някакъв начин го чувствам близо, ми е достатъчен. Така че, хора, нека отново заедно да видим най-важните моменти и да реагираме. Пиша това писмо за големият ми син Димитър. Не мога да ти опиша какви чувства ме изпълват в този момент. Сякаш бе вчера, когато беше едно безгрижно и лъчезарно дете, което все играеше. Дишай. Което все играеше навън. Кога се превърна от малкото ми момче до голям самостоятелен мъж? С нетърпение очакваме вечерите на предаването. За да видим как се представиш, как готвиш и колко си забавен и интересен. Винаги сме знаели, че ти не си просто обикновено дете и винаги си имал тази страст и талант за готвене, за готвач. Ти ме направи най-гордата майка. Вече знам, че всяко едно дете е уникално по своя собствен начин. И всяка майка трябва да стои зад него и да му дава крилата, които са му необходими. Смятам, че ти получи своите крила от мен и ти пожелавам да бъдеш здрав, да сбъднеш своите мечти. Ти знаеш много добре, че те обичам и подкрепям безрезервно. Стискам ти палци и знай, че ти можеш много. Вярвам в теб, силно те прегръщам и целувам. С нетърпение те чакам у дома, мама. Нужно ли е нещо повече да казвам? Те току-що прочетоха всеки по-отделно писмата, които са получили от най-близките си хора. И това са техните майки. Мисля, че всяка една от тях е писала до своите синове и те сега малко като в стил имаш поща, ако спомняте преди много-много години, нали, изваждат писмата от пощенската кутийка и започват да четат, дори даже шеф Ангел прони някоя сълза. Хора, това е началото на епизода. Следва готвене. А какво готвене само ни очаква? Нека разберем. Шефс! Да, шеф! Момичета! Да, шеф! Сега нещата стават наистина сериозни. Пред вас има три кутии. Те са пълни с любимите продукти на Димитър, Чоткин и Станислав. Ще разчитате изцяло на вашите половинки. Най-добрата чиния печели романтична вечеря за двама на едно много специално място. Само двамата. Влюбени! Да, шеф! Имате 45 минути! Готвим! Добре. Ками, какво има тук сега? Агнешко. Агнешко? Да. Ти ли ще го готвиш това Агнешко? Да. Агнешко е взела Камелия за Чоткин. Ще видим и двете други дами какво са накупували и всъщност с какво ще трябва да готвят. За тези от вас, които за първи път гледате тази реакция или този епизод като цяло, това е нещо, което и преди са го правили в Hell's Kitchen, то е най-любимите им хора или близките им хора да дойдат да готвят за тях, но разбира се с помощта на готвачите. Така че различното обаче този път, в този сезон и конкретно в този епизод е, че две от участничките
които... Две от участничките, аз започнах и наричам участничките. Две от дамите, които идват за да помогнат на любимия си, са всъщност участнички от текущия сезон на Hell's Kitchen. И Камелия, и Симона. Вие сте ги виждали преди 100%. Симонка, между другото, беше грабнала синя курка, защото тя смениха да бъде, нали, в отбора на мъжете, да бъде по-близко до Митко, но тя не успя да спечели черната. Камелия беше отпаднала по-рано от нея, а Нели, която е приятелката на Станислав, всъщност няма абсолютно никакъв готварски опит, доколкото аз съм запознат. Така че Камелия и... не че Симона е професионален готвач, тя е брокер по дяволите, но все пак двете са участвали в Hell's Kitchen, знаят къде седят нещата, знаят за какво става въпрос, участвали са дори в предизвикателства, много се доказвали и според мен те двете ще имат огромното преимущество, но аз не съм отписал все още Станислав и Нели. Моня е избрала телешко бонфиле с кариди и еми де Сен-Жак, с морков, лимон и малко вино, така че днес ще направим сърф енд търф. Къде е бонфилето? Най-отдолу го видях. В кутията виждам телешко бонфиле, сладък картоф, пащарнак, едни от любимите ми продукти. Със сигурност ще готвим бонфиленце с пюренце, с сос, така че ще се справим добре. Това е за ориза. Това е за ориза, да, бульон ще трябва да се направим. Кутията има агнешко, императорски ориз, панко, зеленчуци, мента, от всичко по-малко. Това, което ми харесва на мен. Обясни ми сега това как да го направя, за да е окей. Така, почисти кръвта. Да го измия ли не? Не. Никво миене. Симонке, вижте само какъв кадър съм оставил. И баси рибицата. Хора, това нещо е огромно. Тя може да сготви за една цяла чета, бе, хора. Пък идеята им е филе миньон. Евала. В смисъл, такива неща, дори съм виждал, разбира се, и на метро да продават и съм имал щастието, когато съм си бил в България, разбира се, не говорим за тук, с техни продукти там. Зарежда да съм готвил с подобно нещо, но е огромно. Така че не го подсушай цялото, изрежи си парчето само, което ти трябва и това е. Нали, заеби останалата друга част, защото просто ще бъде губение на време. Мале, наистина е огромно това нещо. Не пипай. Захващам се първо с телешкото мезо, защото трябва да го почисти, да махне ципата и да го сложи да съхне, защото е цялото в кръв. Така. Това е първия път, в който готвя с Станислав и се оказа в кухнята на Hell's Kitchen. Беше ми адски притеснено. Вземи една купа с вода и студена вода за аспирицилет няма. Наистина да. Няма ли? Няма страшно. Спре ли готвенето? Моля? Ще спре ли готвенето така? Да. Много си запознат. Репетирах ли бот моя? Рецепта, която подготвих за днес, я изпробвах около 4 пъти вкъщи. Два от пътите се получи, другите два не стана въобще. И си казах, само се моля Станислав да ми дава напътствия. Големи сладори, бе. Големи са сладори. Виждате Станислав колко е усмихнат, спуснат до нея. Той двам се удържа да ни нацелува и да я награби. А двама обаче от готвачите ще разчитат на телешко месо, а Чоткин е единственият, който ще разчита на агнешко. Така че ще има доста сходни елементи според мен. И зеленчуци, нали, въглехидратната гарнитура, пюрето, соса. Долу-горе ще очаквам някакви подобни неща от тях. Макар че при Димитър и Симонка са малко по-различни нещата, защото там ще има сърф енд търф. Което според мен още от самото начало си е една степен по-висока заявка, защото не просто идеята, че е сърф енд търф, ами просто имате повече протеини в чинията си. Нещо, което знаем, че в тези типове реалити предавания е, че ценят белтъчините, нали, месата на много високо ниво и едва ли не на пиедестал се слагат. Ще да бъде много болзи и, как да ви кажа, огромно предизвикателство някой изцяло вегетарианска чиния да направи, например. Но, ако застанете до някой, който е направил почти перфектен сърф енд търф, просто вашата вегетарианска чиния едва ли не трябва да е на ниво, и аз не знам какво, много високо ниво, за да може да грабнете победата, за която те в момента се борят все пак. Нели по принцип не обича да прекара много време в кухнята, но днес се справя адски добре, гордея се с нея, следва всяка моя стъпка, която им кажа, стриктно, браво. Обърни го наобратно върху билките. А, така. Перфектно. Да. Остави го сега да почива. Добре. Ще го сложим във фурната. Дай да сложим един тиган за аспержите и за соса.
говори ми, окоръжавай ме. Добре, давай, смело, патка, смело, смело, Ками, точно така, взима се с това. Браво, браво, слънце, браво. Един малък трик, който мога в момента да споделя с вас е, ако особено ще готвите някакво по или дивечово месо и го запечатвате по същия начин, или някакви, да речем, дреболийки, ако ще ги запечатвате по същия начин в краве масълце, си слагате билките по същия начин, чесънче или някакви други вкуси, ако искате, когато го оставите да си лежи месцето върху тях и върху масълцето, като канапенце, нали, го покриете с една, като... То не е точно хартийка, ами това, нали знаете, опаковката на кравето масло. Спокойно, нищо няма да стане на месото и никакви химикали няма да се отделят, но вътрешната страна, тя е още такава покрита с краве масълце. Смисъл, хубаво така ще ви държи месцето сочно и хем, нали, има още малко допълнително останало мазнинка по него и хем е алуминиево, така ли иначе. И когато го сложите върху, нали, самото си месце и го пъхнете във фурната, няма чак толкова много да изсъхва и като го извадите, просто махайте хартийката, бутате месото и ви е перфектно. Значи, първите два... Не така. Така. Да. Не, направо трябва да е, виж, изпреди ножа. Така. А, така. И сега, стой, стой така. Ела. Земи, стой земи така, тига, ела. Ела, ще покажа едно. Седни, изправи се, точно така. А, така. Правда е ножа, точно така. Леко бе, добре, добре. Съгласен, да? Браво, точно. Айде, готово. Когато няма много време, всеки може да вземе един тигач. Да, и така става да ги направите, между другото. Е, не може да отготвим още на манджер. Обичам ти. Не, аз ти обичам. Не мисля, че разсейвам, не ли с целувките? Много умириш. Много те обичам. Какво готвене с любимия човек, че ако не намериш време за една целувка и една мила дума? Точно така, Станислав. Точно така. Не мога да го кажа по-добре от тебе. Голям кеф. Голям кеф и за тримата. Това сега... Гъбите. Гъбите да ги баншираме, трябва още вода. Още вода и слагаш на 12. Те ще съберат, не? Аз не би ги банширал гъбките. Наистина. Вау. Ще поемат много вода, гъбите не искат вода, слушай ме. Добре, слушам. Ще ги правим на тиган. Да. Okay. До сега ми се е случвало винаги аз да се налагам в взаимоотношенията ми с мъж, но Чоткин е съвсем различен. А, така? Не, че нещо, ама към мен е само на 21. С колко мъже преди си е, било наложително да си налага мнението. Не знам, просто аз като бях на 21 и просто си... Да, я знам, бърших суполите под масата, буквално не знаех къде се намирам, а тя в някакви взаимоотношения с мъже си се налагала мне. Както и да, отплесвам се от готвенето, хора. Но това ще бъде този епизод. Този епизод ще бъде много по-различен. Просто го усещам. Да, нали? Да, срежи. Перфектно е. Перфектно. Сега, тук двата края ще ги отрежиш и това ще го срежеш още един път при средата. Поди белички ще са тук. Да, само на две парчета ще го срежем и почваме да плейтваме. Добре. Къде сега ще съм по-внимателна? Може да го питаш на... Rare и то доста, как да ви кажа, щедър Rare. Мисля, че е правилното описание. Вижте само колко суровичко изглежда отвътре. Бих искал да видя малко по-medium rare, ако трябва да съм честен. Шеф Ангел, не знам какво ще каже, не знам с какъв сос сега ще... С жу, те казаха, иска да се направят. И ще го покрият най-вероятно. Както Симонка и Митко, но те имаха сърф ентър, нека не забравяме. Да, за такъв тип месо, това е просто моя лична преценка, нали, моя личен вкус, е или medium, или medium rare. Плюс това, в такива готварски предавания, когато готвите каквито идеи неща, сме виждали, че в Hell's Kitchen като цяло отново. Или ако го сготвите medium, или medium rare е най-за предпочитане. И от Шеф Ангелов, и като цяло. Очупай това. Вади, вади. Само да не изпусна месото някъде по земята, че направо всичко на ново, лошо ми става. Набързо и тук. Спокойно, браво. И лука, ако може да изкараш. Скариите ги вади. Вади скариите. Това го остави, остави. Така? Да. И от другата, и от другата страна отделят вече. Пари това. Знам. Любовта боли.
спокойно, бе. Любовта горяла ли? Че внимавай да не изчине само. Право идва да ти ударя един шамар, Димитре. Ако не ти вика, любовта боли. Смока бели горещия лук. И не знам дали на вас се направи впечатление, когато вадеше и месото и то лук от конвектомата, че тя използваше тъпа хартия, кухненска хартия, такава от ролка. Нямаше време нито да вземе кърпа, нито нещо друго по-стабилно, с което да отвори. So, може би и да е имало някъде наблизо, но в паниката и в бързането вземате първото, което ви идва, нали, което виждате и което ви е най-близо и не го ползвате. Да. Тя в момента понася големи поражения. Оставете котол горещ лук, нали, че сега ви пари. Ами, нали, ви казах, от самия конвектомат, като ваше нещата, със сигурност е било много горещо на ръцете. Surf and Turf с филе миньон телешки, запечен на тигана, после е довършен в конвектомата, търсен ефект медиум. Имаме също така скариди, запечени на тигана. Имаме миди сен-жак с листа от салвия и... Ох, малко съм притеснена, забравих. Да, и масло. Имаме сос телешки жу, точно така, с редуцирано червено вино. Е, вече, нали това очаквах този кадър. Редуциран сос жу по средата, ни остана време, видяхме офт-център презентация, страхотен цвят на скаридите, страхотен цвят на мините сен-жак. Наистина ще да кажа, месото е между medium rare и medium, но повече коня към medium, така че мисля, че Симонка е точно в парите. И между другото, Симонка, си продължи мисълта, има сауса от ананас в тези печени лукчета с зехтини и някакви други подправки. Искаше ми се нещо да видя и зеленичко като цяло там, но според мен солиден старт. Митко, трябваше да докарам пак Симона, за да избягаш от скуката в чиния. С уния венчета всеки път едни кръгли презентации. Браво! Сен-жакът. Дашник. Безупречен. Благодаря. Ще. Месото. Съвършеният миниум. Благодаря. Ще. Хубав цвят. Прекрасно вкусено. Единственият проблем е, че стекът е леко самотен. Всички гарнитури си пасват перфектно с морските дарове. За стека имате само един сос. И не напразно аз ви казах, че сякаш нещо зелено е така ми липсва в чинията. Допълнителна гарнитура. С други думи, малко повече хем да разчупят цветовете. Хеми, ето и на шеф Ангел също му е липсвало нещо подобно. Просто специфична гарнитура по към месото. Но пак аз ще ви кажа, за мен това си е доста стабилна чиния. При положение, че са сготвили четаво и трите си протеина, с една-две стъпки напред пред конкуренцията. Шеф, за вас приготвихме телешко бомфиле с мащерка и розмарин, пюре от сладък картоф и пащърнак, маринован червен лук, сутирани аспержи и сос, винен сос, който направихме в същият тиган, който приготвихме и месото. Красиво, светно. Презентацията не е точно в стила на Станислав. Лечи си, че има уважаем гост. Начинът, по който разряза месцето е така го разгъна, ми е по-към реар. И много ви казвам, има и непца за такива неща. Но ако го бяха оставили поне още една минутка в конвектомата, минута и половина най-много, ще да бъде перфектният за мен лично medium rare. И така ще можеха поне да се конкурират срещу Митко и Симонка. Не искам да звуча като развалена почва, но колкото и да ме кефи гарнитурката и червения лук, там много ме кефи, как просто са го мариновали, са го стали, да се подмажат, нали, мъничко и на шеф Ангел с тия спежи, пюренцето, соса, отново класическа чиния. Няма кой знае какъв риск в нея. Най-големият риск е месото. Но при положение, че предишните двама бяха направили Surf and Turf, то перфектен, с липсата там на малки съвсем завършващи елементи, нали, малка гарнитурка, не мисля, че те ще има шанс. Прекрасно сготвени аспержи, вкусен сос, много гладко пюре. Поздравления! Благодарим, шеф. Телешкото обаче е толкова сурово, че може да дарява кръв. Станислав. Да, шеф. Наистина си влюбен. Не си гледал в приготвянето на месото. Съжалявам, шеф. Поглеждайки Нели, обаче те разбирам. Нали до себе си, кой ще гледа, уелдън ли е, медиъм ли е, реал ли е. И двамата не отброявахме минути. Просто си казахме, Майя готово, никъде не отброявахме минутите.
Той не е нужно да отбравяте милостиви. Големи са сладвери, наистина. Той се скъса да я целува и тя се скъса да му казва, че го обича. Шеф, за вас приготвихме агнешки котлети в билково панко, поднесени с императорски ориз, бейби спанак, малко кашу за хрупкавост, имаме сос деми глас с свежа мента и горски гъби. Личи си, че това е работа на двама професионалисти. Благодаря, шеф. Благодарим. Как са се прегърнали тия котлетчета и гъбките се гушкат една в друга, виждам много символика и любов в тази чиния. Да, шеф! Шеф Ангелов ги поздрави за презентацията. Сега тъкмо съм ударил кадъра, преди той да дегустира и да си скаже мнението. Императорския ориз за него съм... се ме е тая. Като цяло ми е заспал като вид ориз. Не, че имам нещо против, но както за шеф Ангелов е елдата, така за мен е императорски ориз. Но, като го изключим него, перфектен цвят на агнешките котлети. Просто перфектен. Добре почистени. Виждате колко още дете ги подряза. Ние видяхме тя как шибна с цигана ножа и ги направи равни. Не е чиния, която да е groundbreaking или да е нещо ново, което никога преди да не сме виждали, но наистина това е третата класическа комбинация и чиния като цяло с агнешки котлети този път, която виждаме ти да представят. Агнешкото е забележително. Мама мия! Благодаря. Сосът изключително приятен и свеж заради ментата. Леко, леко, леко пресолен. Гъбите. Безупречни. Агнешко, гъби, сос. Вау, вау, вау. Но най-силно впечатление ми прави този ориз. Той е абсолютно излишен. Вместо да го криете на дъното на чинията, може въобще да не го слагате. Имате си панко при агнешкото. Втори въглехидрат не ви е нужен. Да, шеф. Ми с този коментар едните нямат екстра мъничка гарнитурка, която поминали думите на шеф Ангел да комплиментира телешкото. Случайно Димитър Симонка, тук една екстра гарнитура имат и то каква голяма гарнитура. Тъпия императорски ориз, пак няма ми се вдигне в очите. Трудно. Трудно ми е да определя. По-скоро май сърфен търфа да грабне победата. Но пък това, че са сложили просто малко оризче, не знам дали ще е толкова пагубно. Казах си аз вече оценките. Нека да гледаме шоу. Симона и Димитър! Браво! Поздравления! Yes, yes! Печелим! Браво! Благодарим! Ще да ти скочи! Гълбчета! Да, шеф! Днес е наистина специален ден. И не искам никой да си тръгва разочарован и тъжен от тук. Да, шеф! Да, шеф. Нито Нели, нито Камелия. Имам изненади за всички. Сервис, моля! Но не искам да чувам нито дума от вас. Да, шеф! Да, шеф. Още ли си толкова корав? Нали си много железен? Само това не очаквах. Само това не очакваше, обаче аз го очаквах. Заради това ви казах, че ще е специален епизод, защото в рекламата те го тизнаха, хора. Има годежен пръстен под този клош. Повече няма да казвам. Нямам представа сега какво ще се случи. Да видим. Вуаля! Пръстен с диамант. Дишайте, момичета. Дишайте, момчета. Дишаме, шеф. Ой, аз дишам мале, колко много ме ти изват, хора. Обърнете обаче внимание на реакциите на трите индивидуално. Нели беше с полусмивка и с полу-някакво какво става в момента, нали, нервна усмивка. Камелия е тотално шокирана и с една широка такава усмивка. Едва не може да вярва Симона, само някаква тимид, някаква леко сплашена и
какво се случва в момента? Това е, наистина ли се случва? Пръстен ли има там? Добре. Камения за мен означава, че е човек с истинско сърце, истинска жена, красива, умна, винаги ме е подкрепила, дори да не ме познаваше, тя дойде до мен. Допусна ме до нейното лично пространство. И в най-върховните си мечти не съм очаквал да срещна човек тук в това предаване. За краткото време, което бяхме заедно, научих много за нея, тя научи много за мен, винаги ме е подкрепила. В добро и в лошо, имаше и сълзи, имаше и смях. Шеф, с Нели не сме от много дълго време заедно, но сме преминали през много житейски ситуации. Винаги ме е подкрепила, винаги е вярвала в мен. До сега никой друг човек не е заставал така плътно зад мен, дори когато не съм успявал. Как? Дайте има на тримата пръстени. Как не може да определиш по-добро обоснование или по-искрено? Ти всички са искрени, мамо стара. Оф. Най-логично би било да даде пръстена на Станислава, защото те се познават още преди Хелс Кичън и като цяло реално се познават извън шоуто без камери. Боже, боже. Този, който говори наистина от сърцето си, без да премисля, но съвършенно осъзнателно, е Димитър. Сладкодумник е, сладкодумник. Оле, лошо ми е. Това е най-якото предаване. Така е, шеф, съгласна съм на 100%. Димитър. Да, шеф. Най-красивото и романтично предложение за най-красивата и романтична дама на сърцето ти. Да, шеф. Оле, даже не му дава да се подготви. Можеше да и предложиш по-късно, да не е точно сега, оле хора. Готов съм да прекарам живота си с теб. Дори с малкото време, в което се познаваме. Приемаш ли този пръстен? Харесвам го, имам силни емоции към него, но как ли трябва да постъпя? Не знам, много се притеснявам. Никога не съм очаквала подобно нещо, но да. Чувствам се засрамя, мамо. Никой не те засрамва. Прекрасни сте, истински, спонтанни. Дай срък. Млади. Ето е, че пасно, бе. Няма как. Няма как сега, Митко, да предложи на Симонка. О! И аз тук. Ей, не си мислете, че съм алкохолик. Понеже си държа уиски до леглото, обаче въобще не съм подготвен, нямам чаша, нямам нищо. Когато един човек, един мъж, предложи на една жена, която обича и в която е влюбен, да се ожени за нея и тя да се омъжи за него, винаги трябва да има, чакайте тук на камерата, не пречим, едно шотче за тяхно здраве. Да са живи и здрави, трябва да го отпразнуваме. Това е за тях, Митко, Симонке, знам, че никога няма да гледате тази реакция, но не кефите и пожелавам цялото щастие и любов на този свят да ви съпътства по време на вашия брак, независимо кога решите да се ожените. Това е Hell's Kitchen. Пръстени има за всички! Сервис, моля! Казах ли, че има пръстени за още двама човека? Yes, man! Готови ли сте? Да, шеф! Не е ли, готова ли си? Да, шеф. Три, две, едно. Бягай, бе! Ох, много яко! Няма да съм единствената на пангара. Хайде, момичета! Вие представите ли са в един ден и три, и тия трите да се сгодят? Боже мили, не мога просто. Чоткин!
Чоткин, познавате се, ама той пък и Димитър се познава с Смок. Ама ние нищо не знаем, никакви кадри не са ни оставили, на които да се струва да реагираме между Чоткин и Камелия. И той да ѝ предложи брак. Да ти завидим. Камелия. Да? Знам, че аз и ти се запознахме съвсем случайно. И това е хубавото между нас. Искам да ти кажа, че ти си един невероятен човек. Адски много те харесвам за това, което си. Аз съм готов да изживея живота си с теб. Бих искал да си част от моят семейство за винаги, така че ти предлагам този пръстен и искам да те питам дали ти искаш да си моята жена за винаги. В добро да. И лошо. Да. Yes! Да. Ой, чудо! На коя ръка се слага? На коя ръка се слага? На лявата. Може би лявата. Камелия? Да, чуй. Ти вече си моята жена. Да. Може да се върваме куката. Браво. Вие сте уникален шеф. Вие сте уникални. Заповядайте там, че шеф. Има още една двойка. Все едно сме в Лас Вегас. Айде. Следващата е опашката. Айде, нареждайте се. Не съм го затворил. Оле, майко, не съм го затворил това. Трябва Чоткин, Камелия, за вас е. На здраве. Да не предизвикват съдбата. Третото ще го оставя. Все още не знаем Нели какво ще каже. Това е Hell's Kitchen, очакване очакваното. Нели? Благодаря ти, че за това кратко време, откакто сме заедно, за момент не се поколебава да вярваш в мен, да застанеш плътно до мен и да му подкрепиш, без да знаеш какво те очаква с мен. За което съм ти адски благодарен. До сега не съм имал такъв човек до себе си. Това го бяхме планували преди да влезна, да вземеш моята фамилия като излезна. Така че ти предлагам да стане сега и да станеш моя жена. Да. Хиляда пъти да. За 100 имаме време. Благодаря ти. Браво. Обичам. И аз любвам. Не очаги сте и тримата, признавам ви. Но попаднахте и на прекрасни дами. Със сигурност тези реакции супер много ще ми липсват, когато свършат. И част, наистина, водеща част от всичкото това нещо е, че не го правя сам. И е някакъв готин споделен момент, който не винаги съм имал лукса, защото за мен това наистина е лукс, когато мога в YouTube да качвам такива неща и да знам, че има фенове, които се абонират за канала като цяло и че поставяте коментари, че лайквате видеото и че комуникирате с мене като цяло. Това е причината, поради която го правя. Защото иначе съм просто един човек, който сам си гледа телевизия. Примерно, точно за Hell's Kitchen и в този ред на мисли Станислав и Нели. Оп. Пожелавам ви да сте живи и здрави, много се кефя, че просто ви се получи. Знам, че никой от тия хора няма да гледа реакцията като цяло, но в момента съм наистина искрен, въобще не се чувствам пиян, не се притеснявайте. Просто някак си, независимо, че те са конкуренти, че това е реалити и тъна, просто такива моменти няма как да не ви заредят. Не знам какво друго да ви кажа, хора. Знам, че все още не се намираме на финала. Ще налея още едно. Не знам дали се вижда. Но това е за всички вас. Ако все още не сте намерили дамата на своето сърце, ви го пожелавам. Наистина от сърце. Това е едно от най-великите неща, което може да ви се случи в този живот. Да намерите истинската любов. Така че това е тост за вас. И ако сте намерили обаче тази любов, двоен тост за вас и също така просто ще подкрепяте канала и споделяме този момент. Много ви оценявам. Въобще не съм предполагал, че по време на тази реакция ще изпия 4 шота с уиски. Айде! Никога не съм имал точна представа как искам да изглежда моята жена, но винаги съм искал тя да ме подкрепя и да вярва в мен. Нели се справя чудесно, винаги ми е зад гърба и много се гордея с нея.
Обичам те. Не, аз те обичам. Ама в крайна сметка... Няма да стая да дишиш като сладко. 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 Аз нищо не забравих за вечерята. Нямам търпение за нея и предполагам, ще говорим за доста интересни неща, които ни предстоят. Не мисля да оставям никакви кадри от срещата на Митко с Симонка. Не си говореха най-нормални и общи неща. Като това къде искат да живеят. Като това, че той няма да се върне. Ще се върне от Америка и няма да замине обратно там. Дали ще е Варна, дали ще е София, такива неща, просто техни си неща. Край, край. Това беше емоционалният шевал. Да, сега ни остава да видим остатъка от този епизод, на който трябва да реагираме, когато готвачите ще се изправят едни срещу други, срещу звездният отбор, защото нека не забравяме, те още съществуват. И те всички са победители. Ако знаете само какво се случи днес, Гатио, ти с твоята свръхчувствителност и сензитивност можеш и да познаеш какво се случи на тези... Свръхчувствителност и Гатио. Дошла е Камелия. Добре. И Чоткин май е предложил пръстен. Така си мисля, защото е... Какво още си мислиш? Другото... Всички са се били с половинките. Да. И всички... С годил. Yes! Браво! Всички! Браво! Всички! И тримата! Александър! Колене. Всички! Тофер Гена не става, пък тук всички! Благодаря! Благодаря! А вие да почерпите! Щастие и любов на вашите половинки! Благодаря! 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 Здраво! Дано да не си направил грешка! Ти моли се сгоди за някой, без да го познаваш реално човек. Това за мен е ненормалник, ама ми харесва готен пиче, ама е лудичък малко. Ненормалник, викам, лудичък е малкото и штурото. Дано да не си направил грешка. Оле, майко, вие представите ли си, браво, браво, пиче, честито за годежа, дано да не си направил грешка. Вау, това само един мъж може да го каже на друг мъж. Имате 45 минути. Готим! Ай, Гачо. Лек, ти си начинал, човек. Идеята ми ще направим смиски. Добре, това е по-мазно. Това са сребра. Нищо, ти можеш да го изчистиш. Аз съм сигурен. Днеска ти си на финал. Раздавам се за теб и мачкаме ги. Няма да им дадем да дишат. Да. Няма Бони, няма... Мони. Гърдева. Няма Бони, няма Мони. Те ги котлети си, човек. Котлет ли искаш да готвиш? Да. Нали са ни по-добри? Гърдата по принцип е по-хубаво месо долу. Ай, стига! Стига, Гатю, винаги е готвил свински гърди. Писна ми вече. Замете октопода, беше точно до вас. Нещо по-различно искам да видя. Морско сгответе, сърфентър, вегетарианска чиния, шпете малко гипса. А между другото, ако се чуете, какво се... Ох, прощавайте, това няма да го изразвам, въобще няма да се правя труда. Да, ако се чуете какво в момента се случва по дяволите, Станислав заедно с Гатю са в една огромна шефска курка, Александра заедно с кого беше, с Чоткин и Бони заедно с Митко, те ще трябва да готвят по двойки и са вързани, съответно ще могат да използват само по една ръка. И те ще трябва взаимно да измислят някаква чиния, с която да впечатлят шеф Ангел в рамките на 45 минути. И разбира се, наградата не е имунитет, ами директно класиране на финал. Тоест, да, с други думи имунитет, но другите двама, които няма да бъдат избрани за финалисти, ще трябва да се сблъскат лице, нали, индивидуално вече, без усмирителните ризи. Един срещу друг в добой, който ще случи по-късно. Айде да почваме вече, че няма време. Чакай и това разве. Ти пък взе всичко. Бони вкарва супер много паника, но аз се опитвам да запазя самообладание. Свикнал съм да работя с всякакви характери и няма да е проблем. Аспери, как чистим? Аспери се чиста така, виж. Така? Винаги е така, се чупи. О, да. Какво направи? Да, е така, чупи, що си има такова. Ако бях срещнала Чоткин по-рано, щеш да има...
много доволен мъж вкъщи. Вау! Това е само сценарика ми. В готвенето, бе, хора, в готвенето. Ще ме учиш на техники, а, с Нико. С Нико, Мика. Бай, тия двамата много си откажат. А, ако Александра не се е почерпила с едно-две шотчета при това готвене, просто не знам. О, те си избраха телешко месо. Избраха се да готвят телешко. Все още не знам каква е идеята на Митко и Бони. А, гати, вече знаем, че наблегна на свинските гърди. А, така че да, в последствие абсолютно всичко ще разберем, хора, но спях да има, разбира се. Тук че съм малко... Накрая с масло, спокойно. Искам копър, искам копър. Откъде? Виждаш ли от това копър? Нямаме копър. Копър не искам. Това не е отборна игра. Ето това визирам. Добре. Къде да се удържи, дръжде? Ай, не ги гледай. Струва, че също ни... Митко изтегли къста клечка. Колкото да разбира, там е отчаяно стояне. Служи тук още малко, служи. Чай да ги... Ще изгорят. Борния разбира повече от всичките. Борния разбира повече от Шеф Ангелов и от всички останали. Трябва ни щипка. Точно аз това ще да кажа. Бони, дори ако я завържа с Шеф Ангелов, тя пак ще му дава кали, пак ще го... Нали? Абсурдно е да си го помислим, но просто такъв наистина според мен. В шоуто така изглежда и е характера. Специално в рамките на това реалити, според мен, тя изглежда по такъв начин и те се избираха на произвола. Трябваше от един топчета просто да извадят имената и така по този начин се разбраха всъщност кои са двойките. Това беше единственото нещо, което пропуснах да ви кажа. Не е било предварително нищо нагласено. Няма ли да направим нещо като салат, къде? Морков на големи ленти, настърган се едно. Давам идея за салата, бикам ще наричам фитнес салата, защото това е наистина храна за спортисти. Фитнес салата, така е кръщаме. Фитнес салата, да. Намажи ги добре. Сега вземи малко олио и ги масажирай. И ги масажирам малко. Да. Масаж така, а така сега го бръщаш. И масаж от другата. Да, и от другата страна, същата работа. Сега. Ще вземи гъбки за соса. Нещо трябва само... да е много трикатско. Само гъбки. Да, е така на ръде. Пресни гъбки с подправки. С масълце ли как? Да, с масълце, с риган. За хиляден път отново гачо ще готви гъбки. Не беше ли в Хелски Чан Покер пак като готви гъби? Айде, фаст форвард напред, хора. Нищо ново в момента не се случва. Имаме кюфтенцата. Само да почистим. Гръха. Да го сортираме. Ай, просто ще почистим, защото ще загубим време, разбираш ли? Набързо само. И кога ще пасираме това? Е, сега след това. 10 минути имаме, разбираш ли? Разбираш, че имаме 10 минути. Разбирам, Бони. Мале, чакай на мене, почва ми лази по нервите тая. Гърдеван, презентирай. Шеф, за вас направихме телешко бон филе с крем от моркови, сос от... Аз ще ви, вместо Александра, аз ще ви презентирам направо, защото соса го видяхме как го правят с многото големи зеленчуци, някакъв вид демиглас, в който просто ги хубав цвят добиват, малко от бульона налива да се редуцират. Ето това имаме соса. Телешкото бонфиле, виждаме как са го наготвили. Не е лошо на цвят, но аспержите предобрени. Според мен по вкуса на Шеф Ангелов може пе да му харесат, не знам. Просто виждам, че има загарче да е отгоре. В принцип е хубаво да е ярко-зелено и цикория. Грилона на цикория е нещо, което Чотки не е правил преди. Виждам неговия почерк в тази чиня, макар и да е много минималистична. Според мен още един-два компонента, ако бяха вмъкнали, дали ще е сос, дали ще е пюре, дали ще е нещо друго, ще да бъде изключителна помощ. Малко празничка ми изглежда тази чиния. Телешкото. Чудесно. Перфектния минимум. Но сосът. Сосът е наистина впечатляващ. Сосът ни е впечатляващ. С липса на вкус и подправки. Липса на вкус и подправки. Окей, това не е добре. Това пюре няма да коментирам. Това е втори сос. Гатио, да, презентирай. Имаме слайс от свински гърди, под него крем от зеленчуци, сладък картоф, обикновен картоф, ябълка. Допълнително имаме салата фитнес и вече имаме сос, който е от вино, червено вино с масълце. Вниква малко повече в тази салата фитнес.
Домат ли ми се вижда там със сигурност с перш, който предварително ти нали, там с белачката минаха да стане на тънко. И другите зеленчуци не мога да ви кажа. Но тази чиния много ми харесва. Знаете ли защо? Не защото за хиляден път виждаме Гатю как готви свинско заедно с Габи, ами защото виждаме почерка на Станислав, че наистина е слушал какво му казва Станислав и е попил някои от неговите идеи и мантри и така нататък. Ето виждате пюрето отдолу. Красиво е. Харесва ми. На фона на бялата дълбока чиника. Отгоре това с, нали, от скарата, месцето. И салатата много добре вече тук навлиза и самия Гатю. С неговата, нали, балканска тип чиния, в която винаги знаете, когато си поръчате навън в някой ресторант, обикновено ви сервират пържолата и салатката до нея. Това е апдейтнатата балканска версия. Това се опитвам да ви кажа на чинията, на месарлака, който си поръчвате, което е основното, плюс салатката отстрани. Мисля, че ако е вкусна, на шеф Ангел въобще му хареса, ако е гадна, въобще няма му хареса и ще каже, имате две ястия в едно и въобще не си подхожда. По принцип, не съм фен на салата в топло основно ястие. Но тази е изключително подходяща, перфектно вкусена. Свежа, хрупкава, довършва ястието. Гъбите, много добра идея, отлично вкусени. Месото, изключително ароматно. Единствената ми забележка е, че е леко жилаво. Когато готвите гърди, трябва или да ги нарежете много на тънко и да ги метнете на скарата, или да оставите по-дебело парче, като паве, да го започнете на тиган и да го завършите на фурна или конвектомат. Бърза поправка, нямаше домати в фитнес салата, имаше такова тънки морковчета ленти и май ябълка също. Това беше основното. Отговорих си вече на въпроса дали на шеф Ангел му харесва тази салата или не. Но стабилно според мен те водят пред Александра и Чоткин. За вас приготвихме сърфен търф с кариди, телешки кюфтенца, сементал, сотирани зеленчуци, картофи, гъби, грах, миди и направихме сос от мидите. Соси... С бренди. С бренди, да. Малко се вълнувам. Бони? Да, шеф. Не знам какво ще кажа шеф Ангелов, но със сигурност аз в момента ще ви кажа. Ма не те, тая мащерка отдолу дразни ме, но това е пак сърфен търф от Димитър. И това е страхотна чиния. Не само, че тук не си личи, че не са били завързани ръцете им и са действали съответно само с една ръка, ами е действал някой готвач, който много добре знае какво прави. Соса ми харесва, и двата соса ми харесват. Аз не знаех въобще ти какво готвят. Казах ви, до последно бях един огромен въпросителен върху тях, но ето имат тия кефтенца. Скариди, отново приготвя скариди Димитър. И мидите, ако нещо не са опропастили, според мен Бони е на финал. Шеф опитва и само още повече се вълнувам и очаквам да кажа да, да, харесва ми. Мидите, изключително вкусно. Ох, благодарим, шеф. Почу се ми се на сълзи. Спокойно, бе! Започвам да плаче Цирко и Миркови. Скариите, абсолютно безупречно. Благодарим, шеф. Повечето хора биха ги презготвили. Ох, старайте се. Бил съм свидетел и на сурови сервирани скарии от професионалисти. Но тези еталон. Златисти картофи. Гъбки. Спомен. Създадахте ми спомен с тази чиния. Но! Малко ме яд, че не съм изготвил аз. Абсолютно перфект. Браво. Благодарим, шеф. Хора, ще ви спестя чуженката. Аз съм с няколко кадра напред. Просто беше абсолютно ненужно да го гледаме като цяло. И като цяло да отделям твърде много време в реакцията. Шеф Пангел след дълго чудене в кавички, защото след тия думи, то какво чудене може да има. Да, Пони е финалистка, избрания пред Гатю. Тя сега сиди там в випова, който е там в стаята и чака да види кой ще влезе при нея, защото вторият влязъл ще бъде съответно вторият финалист между Гатю и Александра. И в момента ние ги виждаме и шеф Ангелов те първа ще им даде задачката, с която те ще трябва да се борят. Всеки от вас трябва да приготви три отделни компонента. Пържено пилешко филе, пържено пилешко бутче и пържено пилешко крилце. Естествено, съвършен. Окей.
Един от вас полита към финала. За другия, ядец. Имате 30 минути. Готвим! Окей. Това начин напомня ми на това. Той е, като имаше Емануел срещу кого? Срещу Виктория май. Като трябваха да пържа. Или забрах срещу кой беше вече. Защото Виктория най-съответно спечелих миналия сезон. Като трябваше да пържат шницели, боже мили. Как може нещо пържено на полуфинал да дадете на човека? А те сега, според мен, просто трябва да залагат на сигурност. Трябва да залагат, ако някой иска да се изхвърли, буквално да направи един пилешки Киев с гърдите. Иначе може просто да ги оттупа там с конфлекс и айде да си измием ръцете и сме готови с пилешкото филе. То е най-трудното, разбирате ли, за овкусяване. Защото е lean meat и е готино, когато можете да го напълните с нещо. Но това, ако го ставим на страна, имате бутче, имате и кривце. Кривцето аз бих направил просто пикантно. Започвам да овкусявам в един съд пилето, за да може хубаво да поеме мазна, да може да полепне брашно и галета. О, много агресивно беше това. Бутчето е първи две грешки, които виждам. На Александра е много загрята мазнината и това ще стане хрупкаво по-бързо, отколкото ще стане сготвено. И лошото е, че не могат да го започнат в това и да го завършат във фурната, защото и това също би била много добра опция, но шеф Ангелов няма, разбира се, да я разреши. Гачо пак с неговия червен пипер и олио на всичко. На всичко. Защо ще ви дава шеф Ангелов да пържите три различни части на пилето? Виждам камерата вече размазана. Ако няма да го впусти по различен начин. О, бесяваме. Нямам никаква представа как се пържи това пиле. На колко градуса достатъчно ли ми е мазнината. Искам да размажа Бони като скелитка чесън с юмрук. Сега са една вирила, сега вътре папка цигари. 100% сега, ако я видите на камерата, сега вътре папка цигари. Извън е наляло надясно да са фали колко добра готвачка е била. Познай, отпаднах или съм на финал? Гатя, ти си велик! Ти си велик! Признавам го, той е човек. Как се я познава Бони, мота му? Гатя, много добре. И трите компонента в три отделни чинии. Мъдро. Благодаря ще. На цвят. Крилцето. Перфектно. Златисто. Усъкатил си го обаче. Филето. Без забележка на цвят. Благодаря. Бутчето. Леко си го асфалтирал. Ма той и пилешкото филенце беше прегорелечко. В момента шеф Ангелов оценя това на Гатю и не мога повярвам, че това е за полуфинал. Не мога да повярвам. Отвратително е това. Не, че Гатю се справя отвратително, просто е тъпо предизвикателство. И очаквах много повече. Поне различна панировка, мамка му. Няма никаква подправка. Няма грам сол, пипер, пушен пипер, паприка, чесън, джинджър, слагам нещо. Тя нещо. Нищо няма вътре. Избягал е в... Филето ти е много сочно. Не си го препържил. Но... Мазнината е била твърде силна, очевидно, и мерише на изгоряло. И отново, дежавю. Сочно приготвено месо. Опърлена панировка. И няма подправки. Ние знаем защо няма подправки, защото вече го коментирахме. Айде да скочим и върху Александра, че, пак ви казвам, това не е достойно за полуфинал. Абсолютно това предизвикателство. Много приятен цвят. Златист. Леко препържено отвън, но не е прегоряло брашното. От бучето ми не швърти кръв, радвам се. Изглежда сочно. Александра май ще отиде на финал с Бони. Поради проста причина веднага, когато шеф Ангел го разряза и беше казал предварително, че му харесва панировката, то не изглеждаше суровата. Всички са сготвили сочно пиле явно и Алекс май по-добре отколкото Гатя. Ха. Точката за пилешките крилца е за Гърдева. Ана Гърдева. Точката за пилешкото бутче отива при Гатю. Това на Гърдева е останало леко сурово.
Гърдева! Гърдева, ти си царицата на пържените пилета. Поздравления! Честито! Мерси. Добре дошла на финала. Мерси много. Истината е, че не съм и мечтала да бъда на финал. Но съм щастлива, благодарна и горда със себе си. Хора, аз ще лягам. Но ще изпия още едно, защото по спомен останахме на 4, а за тези от вас, които сте суеверни, е хубаво да не оставяме бройката четна. Така че за пети път казвам на здраве. Прегърнете вашия любим човек, целнете го, кажете, че го обичате. О, как